дойдоха съвсем нормално. В момента часа е 10:20. Точно се връщам от тренировка и си мисля за нещо, което трябва да ви кажа. Като аудитория на този канал и през последните няколко години очевидно бяхте голяма част от това, което се случваше. Помогнахте ми да бъда там, където съм, по един или по друг начин. Но е време да ви кажа нещо напълно честно. И то е следното. На 40 години и след повече от 25 години постоянно тренировки, наистина се чувствам уморен. Отивам, не мога да тренирам със същата сила. Доскоро си мислех, че това са само симптоми, но просто това явно е момента, в който тялото започва да дава назад. Не казвам, че това е нещо постоянно, не казвам, че няма да има още 5-10 години да се тренира. Качествено истината, че напомпването ни е на лице, правя 10-12-13 повторения, просто нямам психическа сила да натискам повече. Много от вас ще кажат, ама Декстър Джаксън е на 50, ама на 55, той е на 60, на 62. Първо, всички знаем, че не съм на стероиди. Второ, всички знаем, че те са на стероиди. И всички тия приказки са супер, но аз затова ви споделям истината като истинска история. Просто за тия от вас, които уповават живота си, изграждат целия имидж, какво представляват на това да са здрави, да тренират яко, да пият готини протеини и да казват преследвай целта си, това е страст или така нататък. За всички тях ще кажа едно нещо. Преди години имам един приятел, гледа да е жив и здрав. Той ми каза така, недостатъка с твоя бизнес модел, бил съм на около 30 години преди да замина за щатите. И той ми каза, недостатъка на твоя бизнес модел е, че през цялото време трябва да бъдеш във форма. И е бил напълно прав. Аз си мисля колко прозорлив всъщност е бил. Той се занимава с недвижими имоти, например. Учим се, докато сме живи, и просто въпросът е в какво ще бъде вкарана следваща енергия. Не казвам, че няма да има повече тренировки и мускули, казвам само, че става много по-трудно. И според мен, ако споделя това с вас и някой в момента са на 20, 25, 30, 35, първо ще мога да разбера долу-горе колко време наистина отнема. Второ, ако някой е в тая ситуация или дори по-зле, важното е да, как да кажа, да говорим за това и да се наслаждаваме на силата на телата си наистина докато са млади. Ако някой гледа това, когато е на 20, силно се надявам той да използва възможността и възможността да не го прави свое основно нещо, но да използва по най-якия начин възможността. Ако е на 40-50, съответно да не се отчаява, може по-лека, като енергията се пренасочва от физическа към ментална, нещо за което говорят древните философи. Въпросът е да не се заблуждаваме, че вземайки убежище или здраве в тялото си е нещо, на което може да разчитаме, защото не. И сега излезнам от залата, казвам. Това не е нещо, на което мога да се разчита. Наблюдавам го от няколко седмици, вземам при воркаути. Един, друг, креатин, цитрулин, абсолютно всичко. Ако трябва да разделя тренировките на проценти, колко са добри, колко са лоши, мога да кажа, че от 100% 70% все още са добри. Имам чудесни тренировки, но всички тези симптоми, като пониженото ниво на енергия, на сила, започвам да... Но всички тези понижено ниво на сила, енергия, по-малко повторения в серията, все още не мога да кажа за по-бавното възстановяване, тъй като имам чувство, че всичко е наред. През деня, да, в момента се опитвам да сваля известно тегло, това може да бъде възможна причина, но си спомням и други пъти, в когато това е ставало. Добавете към това и хронични травми, контузии, болки в рамене, изпуквания на лакти и картината започва да придобива цялостен характер. Исках да направя този влог просто да ви споделя това нещо, защото е важно и защото единственият път е да стареем. Сега обаче добрахме новина. Добрата новина започва със следното. Ударете по един палец нагоре, запишете се за канала, ако не сте, за да може да гледате други видеа и да проследите това, което следва. В момента сме в кампания, събираме участници за предизвикателството Lean 90, версия X, универсален атлет, където комбинираме бягане от една страна, да тренираме силовата ни издържливост и тренировка за натурален културизъм, за да поддържа и заздравява мускулите ни. Как това се свърза с първата част на видеото? Нямам никаква идея. Това беше просто моя личен опит. Предполагам, че помага на хората да не се заблуждават по отношение на това какво могат да очакват
когато посветят целия си живот на тренировката. Тук обаче не говорим за целия живот и добрата новина е, че може да направим много, да имаме по-високо качество на живот, защото не всеки има нужда от толкова много мускулна маса или толкова много издържливост. Всеки обаче има нужда да бъде добре днес и да си осигури качество на живот. За това си говорим в този канал, за това е предизвикателството да ви подтикне. Да започнете, ако започнете да се подобрите, за всички останали, да продължим напред. Аз съм Стан и ще ви видя утре с следващото видео. Бай! В момента правя диета, която най-вероятно има отношение към това. Не е сериозна. Пак казвам, най-вероятно 40% са дължи на диетата, но останалото са си съответно годините. И както казах, това ще бъде тук мястото на добрата новина. В момента остават още 7 дни да се регистрирате за Lean 90 версия X, универсален атлет. Знам, че това звучи малко парадоксално, но част от причината е, че също така правя моите бягания всеки следващ ден по 25 или 30 минути и наистина отнема страшно много енергия. Но ако има едно нещо, което наистина калява духа, това е тренировката за издържливост. Не казвам, че тренировката за мускули не е важна, но просто като че ли с времето, дори ако гледате тренировки на Арнолд Шварценегер в наши дни, по-леки, по-малко повторения, и така той продължава да поддържа все пак някаква интензивност и да има все пак необходимите резултати. И добрата новина е Lean 90 версия X, универсален атлет, продължава. Много от вас са по-малки, други са на моята възраст, но истината е, че това, че правя това видео, не означава, че спирам. Моя план е да тренирам и до 60 и до 70, просто искам да бъда честен с аудиторията и да кажа как действително се чувствам. Има вероятност това да са някакви mind games, да си внушавам, но просто отделям от доста време, наистина, в последно време особено, и забелязвам тия неща. Как се чувствате вие, ако сте на 37, 8, 9, 40, 45? Забелязвате ли нещо подобно? Има ли причина да си мислите, че контузиите ви се възстановяват по-бързо? Или постоянно се появяват нови? Не знам. Това е моят опит. Напълно е възможно и да греша. Добрата новина обаче е, че остават 7 дни за регистрация в Lean 90. Мнозина вече се регистрираха, така че побързайте. Това наистина ще бъде едно голямо предизвикателство, но не като другите. Това ще бъде предизвикателство за издържливост. Да изградим една база, на която наистина да изживеем остатъка от живота си по един начин, който с по-голяма издържливост. Нека да го кажа така. Не омалуважавам изграждането на мускули, натрупването на маса, поддържането на маса. Възможно е, но едно от нещата, което много може да ни помогне, е да обърнем внимание на тренировката и издържливост. Ето защо искам да бъде бягане. Знам много от вас в момента се чудят бягане ли е за мен или някаква друга форма за кардио. Не го правя случайно и не го казвам случайно. Аз самия минавам през това нещо и ви споделям опита си.